Той сигурно едно време се разправяше с такова, с дървета. И даваше дървета на предна и на задната машинка. Не бе да продаде дървета за съдене. Сега па вика за машинка. Ти то много велик. Много велик. А? Сие со за мая нова. Е, то за рома. Е, то за рома.